Съп! Днес ще направим нещо малко по-различно и това е да анализираме всяка една грешка, която бе направена на финала на Worlds. Цялата идея на този клип е да научим нещо ново, да разгледаме макроплея и да станем по-добри. Weibo срещу T1. Почваме с самите матчъп. Каква е идеята на матчъп? Това е Aatrox срещу Ионе, Ахри срещу Джейс, Тамкенч Сена, Фастинг Сена, срещу Калиста Арел. Идеята на самите матчъпи, доколкото съм запознат, е да форсва Прайо и в трите линии. При което за Ли Син това е доста добре, тъй като сега ще видите по-късно в играта, как Ли Син може така, както си иска да инвейдва Малкай, нон-стоп. А за Малкай това е доста бат. Нещо, което разбрах е, че Калиста Рената може да дайвна на левел 2, което за мен беше много странно. Каква е идеята на Калиста Рената, но егес това е причината. Така, Малкай патва за топ. Отива си към Булбафа, но Ли Сина го инвейдва, както казах. Weiwei. Какво прави тук Ли Син е да печели време, докато Ионе пушне топ тарет. Докато Ионе пушне топ вейв и може да дойде и да помогне за инвейда. Aatrox е непосилен Aatrox е непосилен. Взима вълци и се тъпваме ганк мид. Цялата идея на този инвейд беше да форсне дайв на мида, което е insane play, by the way. Гадното е, че фейка също няма флаш в момента. Малкай мува, гледайте само. Типи за мида. И вместо Малкай да отиде да си клирне джунглата, той ганква мид, защото знае, че Вейкър няма флаш. Бум! И фърстбът за Weibo. Малка инвейда раптори, взима раптори. За сега Weibo доста добре се справяха срещу този инвейд, дайвовете и всичко. Добър каунтерплей. Фейкър фризва лейна. Поне се опитва да фризне лейна. Фейкър не можа да пушне вейва на време, нали? Затова оверстейна. Ето както виждате, бот топ правил винаги, мид правил винаги, така че Ли Син може да инвейдва когато си иска. Ето Ли Син отново инвейдва, но Сена не му дава да инвейднем. Тука най-вероятно аз ако съм може и да оверстейна за раптори, мислейки че Малкай, но Малкай е в база, но те решават да го играят по-сейф и да гивъпнат раптори, което е разбираемо. Клирва вижън и вече е невъзможно. Директно форсват дракон. По принцип, Weibo трябва да гивъпнат може би първите два дракона, тъй като бота им е доста по-слаб от енемито. И форс буквално нямат правил за първите два дракона. Няма как да играят. И първите два дракона трябва да са за T1. Да, тук T1 форсват Барон. Отново не мисля, че могат да контестват, след като имат правил навсякъде. Всичко, което трябва Weibo да направят е да оцелят. Обаче там Кен чинтва и влиза в храстата. Не би трябвало да влиза. И естествено сега бива наказван. Малкай си кливра Громп. Aatrox е под турет. Няма как те да изобщо да се приближат до мидлейн в момента. Просто идеята е гивъпваме Herald. Но идеята на там Кенч е малко... Не знам, тук според мен там Кенч просто интва. И естествено бива наказан! T1 finds the angle,
Уей. О, тут Малкай. И Йоне, умирам. Някой ми беше казал, че Worlds не бил интересен, бил пълен стомп. Аз за това, което гледах, че Уейбо се справят значително добре early гейма за начина по който... В смисъл, те нямат правил в нито една от линиите. И въпреки това, доминантват по някакъв начин. Поне на килове, на файтове. Защо Йоне умря тук? Я да видим. Така, виждаме Малкай на мид. Какво трябва да направи Йоне? Пушва уейва и ресетва. Но мисля, че не му стигна времето. Не успя да пушне уейва на време. Да, не успя да пушне уейва. Идеята му е да пушне уейва и да ресетне. Малкай вижда това и форсва файт. Той нямаше ли флаш тук, я? Той има флаш. Тук са про да додж... Не, тук изобщо целият му файт е с Атрокс е грешката на Зиус. Не респектва това, че Атрокс го енгейджва. Да, не респектва факта, че малка е топ. Да. И тук е фрикил просто. Така, Лисин пуска Хералд на бида за плейтове, при което дава прешър на мида и по този начин могат да играят за дракон преспокойно. Не успяват да довършат плейта. И както казах, отново Уейбо не са в позиция изобщо да играят за дракони, тъй като нямат правят никъде. Буквално те трябва да играят за пикове, както направиха на топлейн и на мид. Owner is here though, it's going to be a 2v2, Zeus taking a bit of damage as the Q comes down, there's the ulti, Nature's Grasp, but look at the knockups, the kickback, Wei punches him out of it! Sonout! Shadow flies through to help get the kill onto Zeus, it looked good for T1 and Weibo struck back! Тук по принцип, мисля, че Зеус и Оунър би трябва да го печелят това, дори и със Сена улта, но Лисин кика беше малко early. Тук е просто unlucky, според мене. По-скоро файта е 50-50. Я да видим точно какво се обърка. Така, имат вижън на Малкай, те вече знаят, че Малкай е топ и вече от тук нататък решават дали да го файтят това. По принцип, Атрокс е на half HP. Ако обърнат на Атрокс, могат да го ваншот преспокойно. Обаче, проблема идва от там, че не можаха да ваншотнат Малкай. А тук, не знам дали Малкай е правилният таргет тук. Улта на Малкай беше доста. Ето, Лисин киква, при което Йоне е форснал да пусне Е и не успява да го доубие. На Q демидж. Тук направо изпариха Зеус между другото. Q на Малкай и след той инста... Мисля, че и Сена го оцелва. Да, и Сена го оцелва с улт, Q на Атрокс и той просто изчезва. И Малкай оцелява. Ето. Бота просто си скелват, макар и да са назад 40 CS. Това е там кенчето, така че... Рандом улт от Рената. Найстрой. Ето. Ето, тук е те. Тук не виждат плея на Рената, между другото. Керя тук я изсмърфи много тежко с този раунд. Бум! Добре, нека се върнем назад малко и да видим дали можем да предотвратим това да се случи. Така, трябва да се върнем още в момента, в който Рената изчезва от мапа. Което е ето тук.
Тя ултва. Те има файт на мида и двата ботлейна ресетват. Добре, какво може да се случи от тук нататък? По принцип, би трябвало двата ботлейна да... Има ли Хералд скоро? Хералд е след почти 2 минути, така че няма причина Керия да ромва на топ, но той го направи. Имаше време той. Атрокс телепортва на топа. Така, знаем, че Калиста е останала. Не знаем, че Калиста е останала. Знаем, че арената я няма от доста време вече. Ето, тук просто наистина не съм сигурен, че не биха го очаквали Керия да е на топа. Вече е почти една минута до Хералд, но все още е твърде рано. Другото, което е, може би, Сена е добра идея също да ромни, най-малкото за да се тъпне вижен за Хералд, но според мен все още е твърде рано за се тъпна. Той е плей на Керия просто и смърфи играта. Kerry is going to move on up here as Zeus is going to break those chains. Kerry is looking for that handshake angle as already the Shy's done a fair bit of damage, but I don't think it is going to be enough as it's Alco gaming for the Shy and he will go. Не мисля, че тук е толкова грешка, колкото Керия просто... Трябваше да респектват, I guess, Керия, че може да ромне. Down, Owner grabs that kill. Owner, nice save, but now dying there with no TP does mean there's going to be a pretty big push. You can see Guma, of course you have to compare that with Crisp's goal. To be up there. The Shy thought he was going to be safe, but now Атрокс е дед. with no TP does mean there's going to be a pretty big push. You can see Малка форсва някакъв рандом файт 2 в 1, не респектвайки Рената Лисин. Окей. Guma, of course you have to compare that with Crisp's goal. Естествено. Акшели му се получи на Малкай. Акшели му се получи. Убиха Лисин. Обаче цялата ситуация Уейбо пак губят тук, мисля, че. T1 have to run away. What a play from Weibo. And continuously they are getting out skirmished. Weiwei should be able to get the execute here. So nothing Execute. And Weibo Execute, при което Ли Син е жив след 10 секунди. Малка е жив след 30 секунди. Това е, кажи речи, следващия Хералд е за T1. Макар да убият Ли Син, пак T1 са напреде. Ако гледаме от гледна точка на обжективите. Walk away victorious again. Weiwei has just had such an incredible journey as a player. You know, this guy first starting on V5, came in with them, played with B, always spells good things. There and light with some nice little side steps. Don't think the charm would have mattered even if it landed because Crisp was right behind him. T1 могат преспокойно да сетъп вижен, преспокойно могат да се стартнат, да си подготвят правилото. They know they need to keep pushing the pace and Weibo here looking to challenge. Нещо, което прави Zeus е да ромне към Хералд, което Шай не прави. И форсват голям... Много късно ромва да Шай. Атрокс още е на дракон, докато Zeus вече е на мидлейн. И те са форснати просто да го гивъпнат. Дори да искат да файтнат, не могат да файтнат вече. Твърде е късно. Ето, тук, какво се случи? Йоне форсна флаш на Сена. Да, така е, мисна ult, не уби никого. Но бърна флаш, при което? Какво значи това? Сена за следващия дракон няма флаш. Какво загубиха T1? Нищо. Буквално нищо. Йоне ult, който ще може би ъп за края на дракона. Make their way, spend their money, every single such an early soul point that they will be moving to their third dragon here taken if they can get it. Якото на малка е, че може да зомва много гадно с тези саплинги.
would be a really tough spot here for Weibo, so they have to get особено ако ги наспами около дракона. They want to be first to the scene. You can see Weiwei trying to keep these saplings down and harass T1 as they try to move. Макар че Лисана може ги убира с W. Zeus with the push there, and if he can get Pryo down on that bot side, they can potentially set up a flank from multiple angles. Ето. Сена вече не е позволено на Сена просто да се доближава до тях. Ето тук може видите какъв респект вече има тя от енеми отбора и единственият факт е, че няма флаш. 4 човека влизат в храста. Тамкенч, Малкай, Джейс. И единствената причина Сена да не влезе в храста е, че може да бъде здраво пречукана, защото няма флаш. Ето виждате как тя е единствената, която заобикаля. Yep, Owner should be able to put the Herald down here as well to help them get that mid control, get towards that dragon, but you can see Weibo don't. Мисля, че Weibo тук взимат дракон. Мога да сетя. Weibo just standing stalwart. The Shy is going to turn up, Charm is going to connect, but Faker probably not wanting to go in on that one. You're going to connect from Owner and T1 just keeping up this pressure, allowing Weibo to move into that river knowing they have Zeus very close to that bottom wave to keep pressure in the lane. Exactly, Zeus threatened moving up. He went, just did the gromp. Now he's down back towards. Така, Weibo имат прайос така, да се каже. Не точно, мид прайос по-скоро. They still have the Herald to work with, so if Weibo overcommit towards the dragon, they can just drop Herald mid and guarantee that tier 1. Carrier is going to miss the handshake, but the Q's going to land from Owner. Weiwei. Керия мисва ult. Телепорт на Атрокс. И ето тук, според мен, Weibo печелят файта, печелят дракона, но да видим какво ще се случи. Добре, какво се случва тук? Джейс е на мид. Мисля, че могат да форснат преспокойно 5 човека дракони да го вземат. И това им е проблема май да загубят толкова много. Shy and Weiwei's ultimate. We'll see if T1 tries to go for an alternative play, just push mid, but it looks like Cannon Wave, така че да. Олнар, братле. Буквално една милисекунда шанс да обърнеш нещата и ти направо ти, не знам, Олнар тук просто измърфи всичко. Макар и да не убива Джейс, това ми спечели, кажете, че играта. Какво се случва? Джейс трябва да е форснат да бакне. Няма TP, там Кенч е на мид и сега да видим какво се случва с дракона. Малкай взима дракон. Плея му тук нататък на Weibo е да тръгнат към бот и да ресетнат. Мида е супер денджера за тях, не мога да отидат. Но, какво прави Олнар? Зонва ги, ултва и не им позволява да отидат. При което Олнар просто измърфи всичко. И Зеус. Инсейн, братле. Така, от един форс на мида, който буквално Джейс overstay на мид, без причина. Уейва беше Кенън, както може да видим. Това е Кенън Уейв, при което Калиста е невъзможно да го пушне толкова бързо. И ако Weibo просто стоят заедно, вземат дракона и след това ротейтнат към мид, примерно, за да попречат на Калиста да вземе търета, евентуално след като пушне това. Мисля, че е доста по-добрия плей, но да, Джейс оверстейва. Олнар вижда това и естествено обръща нещата. Ето. И просто няма значение дали Джейс оцелява или не тук. Той е на едно кръв. Той вече е out of the fight. В смисъл, той вече не може да се върне в файта тук. Те са без един. Макар Weibo да взимат дракон, окей, печелят едни още 5 минути до сол. Weibo, да, печелят 5 минути, но не знам колко е лър вече това. Те викат, нямало значение този плей. По принцип да, защото той оцелява, но идеята е, че други трима умират заради този плей. Е доста хюч. Така. Олнар инвейдва, взимат раптори.
Така, Онър няма улт. Тука причината Джейс да оцелява е, мисля, че просто мисплей на Онър. Ако просто бягаше, мисля, че ако просто бягаше ето тук. Да може да видим. W, и ако просто той тичаше към Джейс, без да пуска Q, и просто го ритне напред, нали, извън тарет рейнджа, след това пусне Q, или Q ult Q, е доста по-добрия вариант да оцеля според мен. По този начин Зеус може да си набие си цялото комбо, Ли Син си набия цялото комбо, на Джейс не му е позволено да пусне E настрани, да блъсне Ли Син настрани с E. Защото какво се случва? Ли Син пуска Q и докато Джейс скача с неговото Q, си разменят местата и по този начин Джейс вече е от другата страна и може да пусне Е на Ли Син, което и се случва. Или по-скоро Ли Син го киква обратно в тарета. Ето, да, според мен това е единствената грешка. Тук вече там Кенчута е малко too much, но в цялата галамация няма как точно да направиш този плей толкова добре, така че it's fine. Уейбо пак го играят. Уейбо го изигра тук по-добре, но да, това е просто mechanical mistake, така че не е нещо особено. Той пак е форснат да бакне, така че е whatever. Да, идеята, че T1 дори да не убиват Джейса тук, те пак взимат тарет, така че it's still worth. Uses TP and they're not even going to be able to save the turret, so even though Zeus isn't able to actually clip Zhao, who he's макрото на T1 е просто too much. Still a big win and the whole breaker is in fact done and it makes him such a menace in the side lane. Exactly, it's incredibly difficult to deal with him. They become incredibly Какво направи Зеус? Изчака Кенана да умре, за да могат те да загубят Кенан. Кенан XP, Кенан Gold. Insane. tanky. Малките детайли. The most underrated parts about this is how tanky it actually makes the cannon minions. They become very difficult to actually wave clear out. It allows you to harass your opponent, but Гума! Guma. Инста кленс тука, защото ако той не кленсне слоу на там кенч, Сена W го хитва и най-вероятно Гума ще умира тука. Ейс! Guma refuses to go down. Carrier saves him, coming in with the hostile takeover at T1. И печелят барон тук нататък. Дай да видим какво се обърка тук. Какво се обърка? Изглеждаш толкова добре за Уейбо и в същото време буквално взеха 0 за 5, мисля, че. Малкай ултва тук за Гумаюши. Да, тук мисля, че е малко оверфорс от страна на Малкая. При което какво се обърква е, че Малкай хитва улт на един човек. Форсва файта в много бад спот, където Рената може да ултне всички буквално, както и се случва. Ето, Рената улт. Там Кенч не блоква чарма на Сена, както виждате. Вижте чарма на Фейкър тук. Той просто чармва Сена. Там Кенч не блоква чарма. Той няма как да блокне чарма, защото Фейкър инстантли излиза от буш, където няма вижен. Инста чарм Сена. Сена вече е out of the fight. Най-вероятно Онър е убива. Да. И те просто ги разделят. Буквално ги разделят с Рената ult и от тук вече е овър. Тук мисля, че е мистейк на Малкай, че овърфорсва толкова навътре в джунглата, където Рената може да направи толкова много. И те вече нямат Малкай ult. Джунгла дед. Така, вземат барон. Керия от просто... Гума Юши отстана на едно кръв, by the way. Не, една автоатака на Атрокс беше. Particularly with Kench, it's really hard to take people down, to get through the front line. The kiteback's amazing, but И от тук нататък вече играта е супер трудна. if you get caught, particularly Но не е невъзможно. something like a Lee,
you don't get to play the game. Split there from Weibo with their decision making moving forward. It could mean that they could adjust that moving into the next team fight and really show what this composition can do. And the tough thing for Weibo is it felt like so many things plays. They're going to try to take a tier 1 stages. Those skirmishes. Така, сега какво правят T1? Искат да пушнат възможно най-много тарети с Барон, което и най-вероятно ще направят. Working for them, but when T1 hit way harder. And they have gotten so Weibo няма доста добър wave clear. They're going to try to take a tier 1. Просто give up. Да. Looking for even more. Everfrost is going to land somehow. That shot didn't connect, but it is Там can save Aatrox. a devour from over the wall. Но най-важното, което T1 искат е просто да вземат търета. Независимо дали убиват някой или не. Търета е взет. From Crisp, T1 will settle for this inner turret. Има дракон, има... О, те взимат и мид. Да. Мид, тир 2, мид и бот вече ги няма. Фри дракон е вече за T1. Няма какъв друг плей да направят. Така че... ужас. Как могат Weibo да се върнат в файта? Тук в игра... Как могат Weibo да се върнат в играта? Тук... Трябва просто да чакат T1 да направят някаква много масивна грешка и като цяло не знам вече от тук. Тук е много трудно да се върнат, но не е невъзможно. Буквално два шатдауна от T1 могат да обърнат също играта, така че не е загубена все още. Взема дракон. Така, взема дракон, ротейтват към топ. Докато все още имат барон. Играят за тирто топ. Естествено, Weibo отново не могат да контеснат. Това е много голд. Това е вече твърде много голд. 3 тир 2 търети. Както знаете, тир 2 търетите дават много повече голд от тир 1 търетите. Това е страшно много голд. Взимат дракон. Взеха 5 кила преди това и... Това е 10к голд разлика почти. Какво правят T1? В момента е през цялото време целта им да взимат всеки един кемп от страната на Weibo. Нямат правото да контестват кемпове. Имат, но много трудно да контестват кемпове. Което по тая логика малка е вече out of the game kind of и вече играе за тима. Той не може да фарми. Фарми това, което му е позволено. Weibo гледат да клирват уебите възможно е бързо, за да не бъдат дайвнати някъде. Either have to have someone on T1 overextend, like you were saying, Azil. I do think it has to be someone else. Segmenting themselves from the rest. They're always working in. T1 го играят 4-1. 4 на мида, 1 на бота. Zeus е 3 левела над Aatrox, така че горкичка Aatrox тук. Exactly. You know you win the 4v4 and you win the 1v1, so as long as you have eyes on Weibo, you are chilling. You just have to make sure you're not getting poked out too heavily. As it's going to be up to Shahu. Пушват Weibo възможно най-бързо. T1 ресетват, виждат, че няма какво друго да направят. Ресетват, взимат голда, който... Използват голда, който имат. Lee Sin ще пушне топ вейв. И ще ресетне. Или ще остане. Owner чака ли някого? Евентуално някой, който влезе в... Той е малко койнфлип от Owner да седи там. Но не е нещо, което не може да направи. Барон има след една минута. И от тук нататък единственото, което T1 трябва да направят е да пушват уейвове и да не умрат. Буквално. Барона им е фри. Уейвове е твърде трудно да вземат. Твърде трудно да контеснат този барон. Zeus може да си го позволи това. След като пуска е. Weibo клерват виждан колкото е възможно. Опитват се Weibo да пушнат някакви уейвове, да вземат някакво правило, да не губят уейвове. Джейса като цяло е много напред, но... Да.
I mean, it feels like it's just basically all up to Xiaohu from this position. He needs to be able to hit shot blast on key members that can't heal them up, which is basically just Faker. Охо! Оу! Два флаша. Джунглата. Там Кенч го изяжда и го спася. И от тук отново. Никого не убиват и в същото време печелят страшно много T1 от тази цялата ситуация. Малка е форснат да бакне. Джунглър е форснат да бакне. Което значи, че за този барон джунглър няма да имат. При което T1 просто взимат барон for free. The shock blast. Okay, looking for that angle as Xiaohu. I think they might know. Going to face check. Oh, they just saw him. What? Pop out of the Available as all. We might. Между другото, защо не го ли форснаха тук? Имат Йоне TP, но не форсват барон. Изчакват. Защото Атрокс ротейтва, Атрокс ротейтва. Изчакват Owner да пушне вейва на бота, да се създаде някакъв прешър, за да може Атрокс да се върне отново и след това евентуално ще почнат. Барон. Да. Oh, Carrier. Okay, looking for that angle as Xiaohu. Jumpscare. Carrier jumpscare. Hop out of the brush. Not quite sneaky enough. The shock blast comes in eventually, but that is going to put enough fear into Weibo. And Zeus. Zeus which му изправи Soul Dragon. Cloud Drake, yeah. I mean, he is just going to kill that thing so fast. They're going to start Baron at the same time. Да. И Weibo вече at this point не могат да контестват нищо. And Weibo, you've got to make a stand now. There's just no way from this position you can give up a free Baron. Well, Weibo is in. Взимат барон. Типи на Фейкър. Форсва. Инста телепорт. Каква е идеята на инста телепорта? Да спаси уейва на топа, за да могат веднага в момента, в който вземат барон, да форснат прешър на топа с този уейв. Докато Owner форсва прешър на мида. Бик. Ето, имат Canon Wave. Фейкър запазва този Canon Wave, създава прешър върху Джейс. Мисва всичко. Това е Джейс кил. Да, тук Джейс е half HP, форсват топ, при което тук Zeus просто ще доминира. Гледайте Йоне. Бум. Бум. GG. Tries to be the hero, but it does not work out, and I think T1 are just going to end game one here. And the early game, T1 not able to get a bunch of crucial kills, but they don't let it phase them. GG. To find the one skirmish they're looking for, take the Baron, and from that point... А някой ми беше казал, че Worlds било нагласено, че игрите били много скучни. Аз което видях е, че Weibo се справяха доста добре в началото за начина, по който бяха поставени, като нямаха правил. Малка и беше перма-инвейдван. И в същото време печелиха много файтове. Но T1 са просто на макро ги пръскат. На някакви милисекунди Owner прави нереални неща. Както видяхте, Фейкър форс на insane файт на топа с това TP. Създаде огромен прешър. Запази Wave-а. Мисля, че една от най-големите грешки на Weibo са там, където Джейса беше енгейджнат на мида. И от този енгейдж Weibo взеха Драко, но загубиха 3 кила. Малкай форсна много огромен файт около барон, при което петимата умряха и това главно им загуби играта. Буквално две малки грешки им коства страшно много. При което T1 просто там нататък доминираха страшно много. Да, това е, гайс. Ако искате да коментираме и другите две игри, да анализираме грешките и да видим защо Weibo загубиха по такъв начин, кнете subscribe бутона. Фън е да разглеждаме и анализираме игрите на Worlds. Най-малкото може да научим много неща от това. Поне специално аз научих доста неща от... Най-малкото от инвейдовете на Owner по този начин. Така че... Peace!